Аз съм Надя и се опитвам да откривам някакви нови неща, да са ми интересни. Много ми хареса, че имаше изключително много будни хора, които много дързаят, много се вълнуват. Както от случващото се по света, така и случващото се между хората. Забавлявах се, спейсалтах, починах се. Работейки в дигиталната сфера, не знаех какво да очаквам от AI. Бях сигурен, че каквото видим тук ще го вземем и ще го използваме на работа, ще го използваме за кеф. Аз дойдох тук за приключение. Имаше приключения, беше много забавна. Имаше от всичко, имаше от технологии, AI, опряхме и до някаква степен и духовното, вътрешно. Чувствам се супер заредена, супер вдъхновена, малко емоционална, много ме изкефи мястото, енергията, хората. Highlights, друго, нетворки. Просто това да се запознаеш с толкова много хора от различни сфери, всеки с неговата си оригинална история. Надявах се да реша за себе си как да продължа от кариерна гледна точка, като се сблъскам тук с хора, които са много по-напред от мен и цялостно са се реализирали професионално. Аз първо започвам и съответно аз не просто взех насоки. Цялостно ми помогна страшно много да реша за себе си какво ще правя за напред, да се мотивирам и се чувствам по-надъхан от всякога. Аз се занимавам с доста неща от програмиране до рисуване и 3D моделиране. Аз сам винаги мога вкъщи да седна на програмата и да се уча, обаче това друго мнение да го чуя, нали. Примерно с Сашо Скерлев, той ми помагаше малко за видеоедитинга на места. И нали, да видя неговите tips and tricks, той какво прави. Малките неща, малките детайли, понеже нали, това ме отваря аз да мисля по друг начин. Докато всички пиеха и се забавляваха вечерта, аз толкова се бях заребил, че си седнах на страни и си цъках и си довършвах заданието, просто защото ме падаше такова, много исках да го направя. Киберсектор 2023, Playground Camp, AI модулството си, изкарахме си супер, много се заредихме позитивно от всички хора, много яки неща направихме, много готини разходки и това ще стане спомен за всички за цял живот и надявам се и приятелството ще бъдат такива. Запознах се с много яки хора, които ми повлияха по един или по друг начин. Хайлайта е сбирка около огъня. Често казвам моментите около огъня. Просто да си с хора, които не познаваш и в същото време чувстваш, че познаваш и са ти близки. Другия път, може по-дълго, ще е супер. Истината е, че нали, сега без да се познаваме, просто като възследя какви работи качва, на мен ми беше ясно, че най-вероятно така ще стане, нали. Това сигурно ще ми стане така вовеки. Като спомен. Хора, посещавайте такива събития. Търсете съмишленици, търсете вдъхновение, търсете мотивация, търсете хора, които споделят стремежите ви и страстта ви към това, което правите. Откривайте нови индустрии, запознавайте се с нови хора. Ни идея си нямате с кого може да ви срещне съдбата, ако просто се запишете на линка отдолу.